Компания Smart Power Grid е основана в България в началото на 2021 година в град Пловдив. Периодът на глобална пандемия и икономическа криза не попречиха на развитието й и от малък екип от трима днес фирмата е работно място на над 100 човека. За сравнително кратък период компанията успя да се превърне във водещ лидер на българския, а след това и на македонския пазар. Основната производствена база на Smart Power Grid ООД е базирана в град Пловдив. В последствие са открити складови бази и малки производствени центрове в град София и град Шумен. Предприятието произвежда широка гама табла, ниско и средно напрежение и бетонни комплектни трансформаторни постове. Благодарение на собственото си производство на бетонни корпуси, компанията успява да реагира адекватно на изключително динамичния пазар на комплектни трансформаторни постове (КТП). Smart Power Grid предлага различни типове бетонни и метални КТП-та – монолитни и панелни, с вътрешно и външно обслужване, както и контейнерен тип комплектни трансформаторни постове с мощност до 6 МW. Всички те са типово изпитани. Фирмата изпълнява дългосрочни договори, сключени на база спечелени обществени поръчки с електроразпределителни дружества. Smart Power Grid е единствената компания, която има действащи договори за бетонни комплектни трансформаторни постове (БКТП) с всички електроразпределителни дружества на територията на България и Македония. Дружеството проектира и произвежда различни видове табла – разпределителни, главни, електромерни, както и типово изпитани табла. Smart Power Grid е лицензиран партньор на Schneider Electric за асемблиране на модулни комплектни разпределителни уредби КРУ средно напрежение до 24 кВ от гамата SM6. Ние сме една от първите компании, сертифицирани от Schneider Electric за асемблиране на въздушно изолирани уредби SM-ERZ. Фирмата предлага проектантски и инженерингови услуги. Компанията е вписана в Централния професионален регистър на строителя, притежава сертификати за изпитания на различни видове табла, както и типови изпитания на трансформаторни постове. Smart Power Grid предлага своята продукция във всички страни на Балканския полуостров, както и Унгария, Германия и Австрия. Благодарение на своето дъщерно дружество в Македония, Smart Power Grid Duel Skopje, компанията заема значителна част от македонския пазар. Компанията отговаря на изискванията на международни стандарти ISO 9001, ISO 14001 и ISO 45001. Smart Power Grid е сертифицирана и по ISO 50001, като целта е стандарта да подпомага компанията в стремежа си за ефективно и ефикасно управление на енергията и да намали своето влияние върху околната среда.